След смъртта на един Моисей се появи празнина в тялото Христово. Време е Исус навиевците да се изправят и да поведат Божият народ в истина и битка, както ги учеха бащите им. Господи, само Ти можеш да говориш в дълбините на душата. Не знам за кой е това. Но, Господи, ще говоря на онези, които са отстъпили, на онези, о Господи, които са охладнели и са останали равнодушни към Божият призив и Христовите дела. О Господи, ела и говори. Бог казва, Словото, което Ти пратих, не го изпратих на празно. Но Словото, което съм Ти дал, ще извърши точно онова, което аз казах. Господи, аз бягам при Теб, за да ме скриеш. Приятели, оригиналният текст тук казва, ще се покрия с Теб. Помислете на това. Разберете, че нашата вяра не може да бъде основана на емоцията. Вярата ни не може да се основава просто на свидетелствата на други хора, които са били освободени. Това не може да са клишета, не може да е просто възглас. Трябва да имаме основа за вярата, от която ще се нуждаем. И тя трябва да е здраво положена върху твърденията на самия Бог за това, кой е Той. Всичко това започва точно тук. О, чуй молитвата ми, Господи, чуй молбата ми. Отговори ми в Твоята вярност и праведност. И ето го предизвикателството. Господи, това е основанието, на което идвам при Теб. Не е онова, което слушах в миналото. В миналото слушах за хората, но което Ти ми каза, че си. Ти каза, че си верен, че си справедлив, че си свят. Ти не можеш да лъжеш и Ти не можеш да бъдеш Бог, ако не си верен. Ти каза, че си дълго търпелив. Ти каза, че си Богът на мира. Ти каза, че си Богът на силата ми. Сега идвам при Теб и ще издигна ръцете си към Теб. Ще повярвам на това, което Ти си казал за себе си. И аз ще дойда не с заслугите от делата си, нито с моята праведност, но с Божието обещание, това, което Ти ми каза. Спомни си Словото Ти към слугата си, в което ми даде да се надявам. Това е утехата ми в страданията, защото си ме съживил. Как съживява Той? Господи, Боже, издигнал съм ръцете си към Теб, повярвал съм Ти, изисквал съм обещанията Ти. Ти си този, който каза, че си. И от сега нататък, от този ден нататък, аз ще се покрия с Теб. Ще отсека от себе си всяко упование на плътта, или на хората, или на някой друг. Ще хвърля себе си в милостта Ти, благодата Ти, в силата Ти, в славата Ти. И аз се покривам с Христос.